Bulgaria and I'm really happy to meet so many new friends. Благодаря ти, Асимо. Ние също много се радваме, че си тук за своята българска премиера. Сега, дами и господа, за да ви покажа какъв прогрес прави Асимо през годините, искам да ви покажа няколко примери от ежедневието. Нека си представим, че тази сцена тук е моят апартамент. Тук му са ми дошли на гости няколко приятели. Искам да ги почерпя с питието. Единственото, от което се нуждае, това е дистанционно, с списък с напитки. Нека да си избера какво ми се пие. Избирам, например, 2 чая и 1 портокалов сок. Единственото нещо, което ми остава да направя, е да натисна Enter. I'm going to the bar. Асимо знае перфектно къде да отиде, защото разположението на бара е предварително програмирано. Но той трябва да открие къде се намира бармана точно. Ще забележите, че бармана носи бадж, който Асимо ще разпознае с инфрачервените си сензори и ще се разположи точно пред него. Mr. Barman, I'm here to receive 2 tea and orange juice for Ms. Pasia. I'm receiving drink for Ms. Pasia. Okay. I got it. Is this fine? I'll start the delivery to Ms. Pasia. I'm going to the table. Изпълнението на тази задача Асимо действа напълно самостоятелно. За да може да го направи, ние предварително сме програмирали размерите на сцената в паметта му, както и разположението на мебелите. В момента той се движи с около 2 км в час, за да не разсипе питиетата. I came for delivery. I brought you tea and orange juice. Забележете това красиво движение, което Асимо извършва благодарение на силовите сензори, които има в китките си. Той знае точно кога трябва да пусне таблата и точно кога тя е поставена на масата. Thank you, Асимо! Видяхте, че Асимо може да ходи много плавно, почти като човек. Ние го наричаме интелигентна система на ходене. Това е резултат от процес, развит от инженерите на Honda, който позволява на Асимо да прогнозира следващото си движение и така да премества центъра на тежестта си съгласно него, че да запази равновесие. Точно като мен и вас. Нещо повече, инженерите на Honda са дали възможността на Асимо да тича. Нека да попитаме сега Асимо дали би желал да ни потича. Асимо, can you show us this, please? Виждам, че загрява. Дами и господа, добре е да го правите преди да се пътувате. Okay, Асимо, whenever you're ready. Дами и господа, това, което видяхте, беше тичане. Виждате, че аз съм много щастлив от факта. Това, което видяхте, беше тичане с 6 км в час. Тичането е доста по-различно от вървенето, защото за част от секундата и двата крака на Асимо се намират във въздуха. Сега искам да помоля Асимо да ни покаже как се ходи плавно, точно като човек. Той може да променя големината и скоростта на своите крачки. Асимо, can you show us this, please? Okay, go for it. Забележете колко плавно и нежно стъпва Асимо по земята. Има възможността да ходи с малки миши крачици и големи великански крачки. Мисля, че инженерите на Honda са се справили чудесно с това предизвикателство. Сега видяхте как Асимо може да ходи плавно като нас, може да тича в права линия. Сега искам да ви покажа как Асимо може да тича и да забива. Това е нещо сложно, защото Асимо трябва да знае как да компенсира центробежната сила на тялото си, като го прави точно както правят моторите, когато завиват. Сега Асимо ще тича в кръг с радиус 2 метра, като в този случай скоростта му намалява до 5 км в час. Асимо, are you ready? Okay, go for it.
Инженерите на Honda са дали възможността на Асимо да тича, защото по този начин се увеличават многократно реакциите, скоростта на реакцията на Асимо. Асимо е по-бъркав и може да реагира много бързо, ако някой се засили случайно към него. За тази цел Асимо е оборудван с 3 типа сензори. Първият вид сензори са визуалните сензори. Това са двете камери, разположени в главата му за очи. Вторият тип сензори са наземните сензори. Те включват инфрачервените сензори, чрез които Асимо разпознава маркировката на пътя и се ориентира по този начин. Третият тип сензори са ултразвуковите сензори, които улавят препятствия до 3 метра напред, като например дори стъклени врати, които камерите в главата му не успяват да ловят. За да ви покажа какво имам предвид, ще застана ето тук и ще помоля Асимо да отиде към стълбите. Нека да видим какво се случва. Асимо, would you like to go to the stairs, please? I can't proceed, since the path is being blocked. Както видяхте, той ме забеляза. I can't proceed, since the path is being blocked. И само когато аз се отдръпна от пътя му, той продължава напред. Но нека да не забравяме, че все още сме в моя апартамент. Може да ви се струва малко по-луксозен, все пак на 2 етажа, да не говорим, че си имам и барман, но все пак съм си вкъщи и е изключително важно Асимо да знае как да се качва и да слиза по стълби. За мен и за вас това е лесно. Сигурно никога не сте се замислили колко мускулни клетки, колко мускул и колко мозъчни клетки използваме, за да направим това усилие. Но нека да видим как един робот го прави. Асимо, can you climb these stairs for us? Okay, go for it.